видях Варна, Русе. Също така опера на върховете, която това лято ще се организира за четвърти път на крепостта на Белоградчишките скали и разбира се опера в парка на Военната академия Георги Сава Раков. А много ли е това или е малко? На летни оперни и балетни фестивали има по цял свят. България има не по-малко исторически артефакти, отколкото други европейски държави, които позволяват те да се превръщат в естествени декори за различни оперни представления. Разликата, разбира се, че в Арена ди Верона става въпрос за